Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV. Добре дошли в поредното ревю, анбоксинг, моите първи впечатления относно ето този бюджетен звяр. Bloody G528C, 7.1 виртуален сараунд, RGB лудници, някакъв много як звук, вътре кожено или поне изкуствена кожа, покритие, софтуер. Какво ли още не, даже нещо, което най-много ме впечатлява, е, че има нещо като някакъв noise cancellation и всичко това идва в една супер прилична цена. Дали си заслужава, дали не, това ще разберем в рамките на следващите минути, но първо, разбира се, се захващаме с разопаковането на този звяр на Bloody. Преди да разопаковаме обаче кутията, искам да ви покажа нещата, които от Bloody са преценили като най-интересни, с които ще ни грабнат вниманието. Виждате наистина изключително много яки готини функции, които идват на много прилична цена. За хората, които са фенове и на хардуера, виждате от тук се вижда част от слушалката, а от другата страна виждаме техническа информация вече за самите говорители, които са използвани, честотата, на която ни предават звук, чувствителност и какво ли още не, също така информация и за микрофона, и за кабела. И така, и видяхме сухата статистика, видяхме кутията, дайте да видим тия бепчета. Не, ми е много интересно, ако тия слушалки се откажат готини, защото после ще подсъкаме с тях, ще ви споделя мои впечатления. Ще са много win, тъй като цената им е много, много прилична. Тук нямаме нищо повече. Така, пластмаси. Тук нямаме също нищо друго. Добре, ето ги. Те изглеждат много, много прилично. Така, първото нещо, което ми прави впечатление, е действително тази, как да кажем, пяна на ушниците. Не биха нарекал memory пяна, но са изключително меки и изключително приятни. Не може да ги въртим настрани, но можем да... Всъщност, чекайте, тук какъв е случай. Как мога да си ги... Имаме две ленти отгоре метални. Искате ли да махнем тия работи? Това е много сложно. Трябва да правя операцията. Така. Цик. Така. Поглеждайки слушалките отгоре, виждаме тези две алуминиеви ленти, които фактически служат за нещо като ограничител, но реално не се докосват до главата ни. Нещо, което се докосва до главата ни, е тази горна част, която е вътре с някакъв донапрен, така го усещам, напипане. И е, бих казал, мекичка от двете страни. Няма нещо твърдо тук вътре, което да ни пречи евентуално на главата. Тук вече можете, нали, автоматично, т.е. те се фиксират самите слушалки. Т.е. вие самите не можете да им местите колко да са надолу или нагоре, но от тук се, благодарение на някакъв ластик има тук, с който се случва цялата тази схема. Сега, гледна точка на наушниците, не се запазва формата, очевидно, за този бюджет, в който остават, но изглеждат доста така удобни и приятни. Имаме и микрофон, който нито се разпъва, нито се разтяга, но може леко да се насочва в различни посоки. И след като ви ги показах, виждате, между другото, кабела пишеше 2 метра, че е. Кабела е оплетен, доста дебел. USB кабел. Дайте обаче да ги тестваме, да видим какво се чува на тях и дали са готини наистина. На външен вид определено много ми допадат за цената, на която са. Да видим обаче като качество как са. Така, уважаеми зрители, подсъках малко Overwatch, също така послушах малко музика и е време да ви споделя моите впечатления относно тези слушалки на Bloody. Първо, от гледна точка на комфорт, по цялото ухо попада отдолу под самата слушалка,
изцяло ви покриват ушите. И сега, този noise cancelling, който казват те, не съм сигурен точно в каква форма е, тъй като няма софтуер, който да се инсталира, но определено заглушава по един или друг начин външните звуци. Но може би по-скоро ги заглушава и заради големите наушници, но все пак споменавам, че изолира външните звуци. Сега, от гледна точка на комфорта, слушалките са супер удобни, това отгоре ми се струва много добре, самите наушници много добре прилягат, може би лятото ще ви е по-топло с тях обаче, тъй като виждате, че са големи и масивни. От гледна точка на звука, знаете, че всичките хора сме различни и е хубаво вие сами да ги пробвате, но в музиката бих казал, че на мене за тази цена имаха доста добър звук, може би самата дълбочина на баса не беше така, както би ми се искало, но все пак не забравяйте, че тук взимаме едно бюджетно решение, така че не може всичко да е перфектно. За тези пари според мен имат много добър звук, но да, би могло да бъде по-плътен баса. От гледна точка на среди и високи се чува перфектно, усилено дори на макс няма никакво изкривяване. Сменяйки слушалките от едни на други компютри, забелязахме едно леко, съвсем леко смущение при включването с единия компютър, което се чуваше само когато абсолютно нищо не е пуснато към слушалките. Но това се случи индивидуално един път и може да е смущение въз основа на някой друг компонент от компютъра. Така че да, от гледна точка на микрофона, микрофона не се вади, но нека да видим как се чува от него. Проба 1, 2, 3, 1, 2, 3, сега ме чувате от микрофона. Както казах, микрофон не може да го извадим, да го преместим по-напред пред устата си и така нататък. Не можем и да го приберем. Той стои в тази позиция. Можете съвсем леко да го модифицирате и така се чува звука от него. Проба 1, 2, 3. Вече съм сигурен, че сте създали впечатление относно микрофон. От гледна точка на външен вид, никога не съм вземал като нещо важно RGB подсветка, камо ли па на слушалки, но сега няма как да си кривим душата, тук изглежда наистина много приятно и много готино направено. Но едва ли това ще е фактора, поради който ще си вземете слушалките. Но като цяло външният вид на тези слушалки е много приличен и много приятен. Препоръчвам ги, честно казано, на всеки геймер, който те първа навлиза в света на гейминга и има нужда от нещо ефтино, което те първа да създаде неговите първи стъпки в света на гейминга. Оттам нататък, вече като създадете някакво впечатление, може да надграждате, има купища, скъпи и супер качествени модели. Но това е едно добро начало и аз мисля, че Bloody са се справили много добре. Изглежда ми много така здрава изработката, т.е. смятам, че ще изкара дълго време. Основата тук е пластмасова, тези рамки са алуминиеви, така че да, мисля, че всичко това е супер. От гледна точка на цената може да ги намерите в GPlay.bg за 69 лева. Естествено може да ползвате било то мое или на някой от колегите промокод, за да свалите още малко от тази цена, но да, на мен определено ми допаднаха. Разбира се, пробайте ги и вие, ако имате възможност, скоро GPlay стаи и на други места. Това е всичко от мен машини и ревюто на тези слушалки на Bloody. Надявам се, че ви е било приятно и полезно. Ако е така, може да цъкнете лайк, да не последвате всички социални мрежи и ще се видим скоро в следващото ревю-анбоксинг на поредната яка джаджа. Чао-чао от мен и всичко най-хубаво.